Здравейте на всички! От много време не съм качвал, както винаги. Но днес, както винаги казвам, завръщам се. И то ще се завърна, както каза Ицо. Когато няма какво да снимам, влогове. Днес е моя ден, тъй като аз и Ицо преговорихме той да качва в събота, аз в неделя. Днес е неделя и аз трябва да кача видео и нямам абсолютно никаква идея, но съм обещал, че ще започна да качвам, затова ще снимам влог. И то хубавото днес е, че горе ще играят матч, ами истински матч, Левски, Ракитово, нашия отбор, срещу... Забравих, аз тук ще ви покажа една снимка да видите срещу кого ще играят днес и аз ще снимам. Хем ще си видите матч, хем ще има влог, хем ще има клип и Ицо ще е щастлив, защото най-накрая клип снима. По принцип, аз винаги трябва да си имам идея, за да качвам видео. Иначе не ми се занимава. А днес нямам абсолютно никаква идея, дори нямам сценария какво да кажа. Е така, просто ще се изплюя пред камерата, каквото стане. Просто да го качвам, защото съм обещал, че аз ще снимам в неделя. Пък видях, че Ицо е накарал да напишете хаштаг Пепи, завърни се. И то малко хора го видяха този клип, защото не беше много интересен, но май се натякнах в един коментар, който е написал. Но то това не е голям фактор. Фактор е, че Ицо просто иска и аз да започна да качвам, пък и на мен започна да ми липсва това. И днес е перфектният момент да направя влог, тъй като няма да седя у нас и да тренирам както правя повечето време, а ще ида горе да се гледам и ще снимам през цялото време, нали, ще се опитам клипа да не е 90 минути и надявам се Ицо да си доволен това, което правя, брат. А и преди да започнем със съществената част, ще ви помоля да се абонирате. По принцип не трябва да се прави така, защото трябва да ви покажа защо да се абонирате. Той да ви покажа нещо хубаво, за да ви привлече, но всеки ютубър го прави преди видеото и аз реших, е така, да си казвам преди видеото, а не накрая, както по принцип правя. Но казвам още сега, абонирайте се, защото го имаме 2000 абоната и да, това е. Трябва да спусна телефона ми. Ари, гавай. Ще ме снимаш ли? Ще ме снимаш? Той имаме фраки. Та река, хора. Така, хора, биха ни. 3 на 2.
5 човека, 3 на дома. Не бе. Май 10 контузен имах. Не бе, колко бях? 11 контузен. Да, всички се удариха, ама 3 ми излезнаха. 3 от 3. Удариха се, излезнаха. Аз сега отивам да спъх, защото утре Tomorrow is Monday, bye.